тук тест, братче, сега тия хора тук, братче, са ми дали, дата ми подари, току-що, ето си каталог тук на Бондиол. Бондиол Food Service, вдъхновение за професионалисти. Бондиол. Тук румънските Бондиол, тук шефове, ето тук в момента те са някакви такива професионалисти, които тук всъщност те готвят тук нещо. Ето тук Бондиол, чакай тук, къде го подбра този телефон. Сега ще видите какво точно представляват тези предложения тук в този каталог. Има зелен фасул, екстра фин на порции. Тоест, можете на няколко хора просто да го редувате така като на порциики. 6 пакета са в кашон. Информация за продукта. Продуктът е направен от специално подбрани съставки, за да ви осигури оптимално качество. И съставките му са изключително финни шушулки от зелен боб. Зелен фасул бобчето. Ето го тук. Зелен боб фасул. Еде маме. Мамка. Ето тук. Некви шушулки от зелен боб, завързани с канап. 40 грама порция. И ето, то дори може зеления фасул дори да си съвпада с това стекче тук месото свинското. И някакъв такъв млечен крем. Мисля, че е млечен крем, някаква сметана сигурно се добавя тук. Има нарязани гъби. Те някои хора вече тук ги знаят горе-долу продуктите на Бондиол. Кейл 1000 листа. Как може толкова много кейл на листа да се побере в една малка торба? Тия са ненормални, братче. Има градински грах. Да не би този градински грах да е демамето, я? Не, то тук пише, вижте какво пише тук. Пише манщо. Пише, извинете ме, че се оригнах тук, пак изкапа на тори. Оригнах се без да искам. Има броколи, романеско. Това пак е вид брюкселско зеле. Обаче от друг род, от друг сорт брюкселско зеле. Спанак на листа, нарязано такова. Значи, щом е произведено в такива... Значи, щом е произведено в някакви други държави, значи това означава, че тия продукти, където са на Бондиол, са по-качествени.